За втора поредна година се проведе Баофест Риофикс и приятели, който традиционно събра на едно място над 5300 души, предимно от строителния бранш и гости на град Сливница. Основната идея на инициативата е всички да се забавляват с хубава музика, скара, бира, игри и активности. За най-малките бяха осигурени специални атракциони и така празникът се превърна в семеен. Заедно се веселиха майстори, архитекти, студенти по архитектура, представители на дистрибутори на строителни продукти и много други приятели на Риофикс. В организирания предварително футболен турнир се включиха 20 отбора от майстори. Победителите в игрите грабнаха палета или цели транспортни единици с продукти на Риофикс, сред които най-новата екологична варова хастарна мазилка, лесен за употреба хоби бетон в турби, топлоизолационни системи и над 5000 утешителни награди. Голямата награда, турбозолна машина за мазилки, чрез томбола беше спечелена от Красимир Стоянов, управител на строителна фирма. Събитието се състоя на градския стадион в Сливница, където в близост предстои да отвори врати третия подред завод на Риофикс в страната. Ще се открият над 30 работни места, а инвестицията надхвърля 12 милиона лева. Едната от целите, които си поставя компанията, е да увеличи производството на собствената продукция в страната за сметка на вносната от други заводи на марката в Европа. През изминалата година Риофикс отбеляза своята 130-та годишнина, както и 15 години отстъпването на компанията на българския пазар. От самото начало Риофикс е инвестирал повече от 25 милиона лева. През тези години Риофикс зае своето водещо място на строителния пазар. Продажбите за последните 10 години се увеличиха над 3 пъти. Марката се наложи като пазарен лидер в редица продуктови групи и като най-големия доставчик на насипни продукти чрез силозна техника. Важна и стратегическа тема за екипа на компанията е отговорното и рационално опазване на стари сгради и такива със статут паметници на културата. А също така и екологичните продукти, ориентирани към здравословна среда в дома.